Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5. Днес ви предстоят изключително много мини-игри. Тъй като е неделя, реших да ви подготвя малко по-дълъг епизод. Преди да започнем обаче, имам да ви казвам няколко неща. Първото е, че утре имаме стрим на GTA, който ще бъде в Roleplay сервер, така че започваме в 19:00, не го пропускайте. Второ, искам да благодаря на всички, които дойдоха на вчерашният стрим и участваха в раздаването. За хората, които са го пропуснали, друго раздаване ще има следващата седмица. И разбира се, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в ZONE.BG и Ardes. А сега, приятно глиране! Бомбички! Бомбранах. Така... Ти крадец какво си? Розовко. Аз съм зелен с някакъв петнист таван. Мале, на тази карта не съм играл толкова време. Айде! О, само една бомба! Да, една бомба. Въй! Това е рай направо. Кубото на тази карта, че някак да се изпадне от нея, защото... Има къде сблъскат. Бум! Е, много ясно да има. Мале, колко... Крадец ти си като моя таван, виж, ние сме като дискотека. Махни се, махни се, каска. Аз и крадец сме близнаци. Бягай, бягай, крадец! Стой, не, върни. Бъщай. Да, той пича пътник. Бум! Къде е бомбата? А, отсреща, добре. Той пича завъртя, край. Не, бе! Ох, как те отдагиха. Ух! Определено направихме май най-добрия избор. Бум. Да, Иванчо пак. Не! Дайте от Иванчо. За малко. Абе... Крадец на тебе, на каската. Бомбата, добре. Идва насам, идва насам. Не! Газ, бързо, махай се от тук, махай се. Човек, точно зад мен, добре. Цера. Бум, разкара се. Дишай. Карай, геймстар. А, ще пукна. Не! Чакай, че мен ме блъснаха! Жив съм! Кой е бомба? Нутри, бягай! Абе, човек! Какви мутри, бе? Какво ме пад, бе? Какви мутри, бе? Те и мене много жестоко ме блъскат. Гледай как ме тагват всичките, бе. Ние играеме на бомби, не на човек, наистина много жестоко се удрят. Айде, този си замина. Турбо! Добре, предаде я. Бягайте, това беше на кой дадо? На какъв мутри? Така, аз ще карам зад нея. И... Тя слезна. Хората все повече намаляват. Гъмзата я взе. Чао, гъмза. Бум. Къде? Коре, падна надолу. Абе, спрете да ме шивате, гадове! Крадец, нагоре. А, добре, той тръгна на другата страна. Не, тука е безопасно. Така... Удариха се с този, идва насам. Мале! Бум! Оня как летна. Точно пред мен! Крадец, бягай, кара насам! Бягай, Турбо! Не, нутри! Не си го и помисляй. Не, мале! Добре, че не се завъртях. Бягайте! Ох, измъкнах се. Айде, бум! Ко съм? О, пред мен! Турбо! Мале, стигнахме, че тегнат. Добре, предаде на Иванчо, бягай! Не! Надари се в нервото! След двамата се предават. Край, Турбо е аут. Няма на кой да я даде. Чао, Турбо. Айде, замина си. Севаст. Ох, не точно до мене. Идва насам. Добре. Бягаме на тук. Скачаме. Ох, защо минах на фърст? Така, и Павел е аут. Аз трябва да карам за другите. Бум. О! Скулкаш, бе. Аз ще имам от другата страна. Да, и аз. Предадоха си я там. Чудесно. Иване! Не дай, бе! Моето момче, имай милост! Бум. Севаст. Къде? Ох. На другата страна. Тук е минитата са най-добре. Да. И аз минита. Хората обаче намаляват много сериозно. Този ще се опитат да ни прецака. А! Все още сме хвана, ай се души. Бум! Зад нас!
Бягай! Как е предадена? Мале, ударих се в дървото и се обърнах по много як начин. Той се обърна, той се обърна. Окей, все още зад мен обаче. Ти си малата зелена въшка, нали? Да. И Иван е въшка, ама и тя... Бум. И двамата. Опа! Този е долу. Мале! Колата му как се огънала само. В топ 10 сме. Без знак, ако си ти... Не. Нито един от двамата не е. Дишай, крадец, дишай. Идва насам. Нека идва, нека идва. О, предаде на Вайпера. Той е с много ужасна кола, така че няма да може да потегли даже. Дилетантите между другото електрическо, така че ускорява доста бързо. Дава, че не е никакъв контрол. Махай се! Махай се! Далеч! Идеално. Бягате като хлебарки в кухнята през нощта, като им светнеш лампа. Всички такива се разпръсквате, нали? Опа! Крадеца! Хайде, чао, крадец! Най-големия късметлия ще си отиде! Най-големия късметлия си отива! А, предаде я! Предаде я! Мале! Не случайно си най-големия късметлия, да. А, айде пак! Крадец умри! Крадец умри! Я да видим какво ще направи. Не! Какво? Айде, изсъхваш, изсъхваш! 3, 2, 1! Yes! Yes! Чао, крадец! Чао, крадец! По него убитва, моля. Този е зад мен. Добре? Как те излъга? Как те излъга подлъга? Аз го докоснах на моя кран, бях на люба. Не. Yes! Умирай, бе. Yes! Умирай, бе. Мале, я да видим сега. Кой ще има късмет? Човек. Стигнахме до топ 3. Молим се. Така, бомбата е чак отсреща. О, не. Васе, бягай, бягай, връщай. Споко! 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 Сега си ти. Я да видиме. Не! Да ти изсъхне устата, крадец, да ти изсъхне! Гад мръсна! Давай, ще го хванеш. Или пак не. Не, трябваш да го пресрещнеш. Съжалявам. Не, втори съм! Нищо да е. Speed Demolition Derby. Айде! Палете гумите. Този пътал го вчера. Гледай го колко е лош! Що сега факъл? Чакам трубото. Каква така? Няма да е той най-отзад да блъска всички. Ще съм с него. Турбо! Не! Не казах! Гледай го! Гад мръсна! Че отзад идват другите. Да, да, бягай, бягай! Време! Оу! Аз съм сам. Броня на пътя. А, някой кара наобратно. О, не. Павел, тук някой ще изгуби. Здравей, 26 човека. Ами крадец, надявам се да си ти това. Не! Защо ме удари, бе? Гаден труп! Добре, жив съм. Това е най-важното. Този изхвърча. Айде и руми по него. Аз си карам зад гъмзата. Автора ме дигна 260. Е, хубаво, хубаво. Нека ти вдига. Руми, защо бе? Мале! Този уби тоя до мен! Еба си пича, благодаря ти! Каква брутална катастрофа само! Разкари се тука. Добре. 11 човека. Направи ли се го, че ако един гръмне до другия и го убива,
което не е яко. Да, да, то винаги е било така. Имах чувство, че по едно време са го изключили. Айде. Чакайте, че аз се засилих твърде много май. 8 човека. Няма да си давам много зор за момента. Кои ще... Това не беше нарочно, човек, без да искам! Дей, мора! Човек, монстъра ще умре от кеп, казвам ти! Але! Какво стана, бе? А така, блъскай се, блъскай се! Не! Ами скуя, гад мръсна! Гад мръсна! Севаст е дед. Карма! Карма за Севаст! Йес! А, не. Скъла умря. И Севаст, супер, супер! Идеално! Какъв убиец съм само днес! 5 човека! Още изгърмяха! 3! Трубо, ти жив ли си? Не, отдавна не. Аз бях един от първи. Той ме уби! Кат мръсна! Кат! Виж, той я спечели! Да! Ей! Ще те смачкам! Побеснях! Този е обърнат далеч-далеч, защото ще гръмне и ще ни убие. Чакай сега, гъзмата е тука. А, не. Далеч от тия обърнатите, защото... Мале! Това не знам как не ме уби. Колата ми гори! Не! Изгасти! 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 Хайде, хайде! Моля ти се, изгасти, бе! Моля ти се, как? Някой да ме изгаси! Крадец, защо ти си ме запалил? Крадец ли те е запалил? Да! The weakest link. С Rocket Voltici! Yes! Любимото ми! А, гейте го това къде изхвърча! Ало! Не по мен! Няма да се разберем така! Любо! Айде, имаш... Турбо, ти имаш лоши спомени с тая кола на тази карта. Нали така? Какво имам? Спасих се. Имам лоши спомени. Да, да, точно така. Онзи турнир... Аз още го помня. Как се размаза. А, мали! Как те убиха, Турбо? Сериозно ли? Тук бузгай. Мале... Това беше брутално, човек. Не видях кой беше, ама много бруталното е заби... Аре, падай, падай! Той я пада! Пак на 3. Мале, не. Внимавайте, бе, хора, бе! Газ! Добре, измъкнах се. Иванчо? Айде, умри! Готово. Приключи тос. Я да видиме... Дали ще мога да изблъскам някой. Удри! Не стана. Уй, не назад. Така. Готово. Бум. Ами, други хора май няма да се хвърлят. О, колата ми е супер смачкана. Сега, коя е джиницата? Не се знае. Двойката. Добре. Гаспата! Лети! Чай, искам да пусна бут на някой. Ей, не успях да ги обърна. Влязох. Умрете! О, ес! Добре. Имаше жертвички, харесва ми. Удри по туника! Не се получи работата. Васе, какъв цвят си? Червен. Всъщност това червен. Някакво много мряло червено. Ама аз защо винаги съм розов, не мога да разбера. Е, каква толкова? Аз харесвам розово. 3! Скъл кръшера как издете. Гасна там. Пази се. Няколко човека се завъртяха и май няма да стигнат. 3, 2, 1. Мрете бе! Йес! Ох! Това не исках да става. Излизам от тук. Все още имаме доста време. А, не. Я без такива. Началото е много важно. Да не тръгнеш накриво. Добре, идеално. Перфектно. Да, на крадеца му беше по-добре даже. Там се завъртяха няколко човека. Трима умират. Бум. Бама. Ебе. Къде отиде Тос? Чакай, къде отиде?
Какво стана, бе, крадец? Аз ударих в тялото на оня, дето мря. А! Този умря. Айде, чао-чао. Пет човека останахме. Дай това пред мен, дай това пред мен. Yes! Късва се. Давай, крадец, крадец, давай, вътре сме, вътре сме. Мрете. Влязоха. Исках да останем само аз и ти. Между другото, вече май е време да си изберем платформа. 2 и 4. Не, 1 и 3. Това си е двойка. Не! 4. Няма да успея. Не! Крадете го спечели, бях нали? Бях на косъм. Равенство. Всички умряхме. Аз ти казах 2 или 4. Еми аз тръгнах към двойката по принцип. Дропшотс, окей. Турбо, аз и ти сме в отбор. Да. Айде ще ги бием са. Само аз тъкън губе. Мале, колко много отбори сме, обаче това ще бъде трудно за спечелване. Крадец, от кой отбор си, бе? Първо твой искам да умре. Турбо, не мен! Започка да падат саваните. Не знам защо, но това ми е, може би, любимия мод. Така ли? Не. Нали, мразя го, когато ме блъскат, ама... Не, искам да се кача назад. Чакай, къде си бе, Турбо? Как оцелях? Браво. Тука си. Спокойно, дишай. Пусти го това, пусти го! Джеф, как ума? Изтегай! Не успя. Ало, Wild Brick, я се успокоя, моето момче. Полека. Започнаха пак да падат. Внимавай. Бум. Чувак. Ема тук, бе. Не, няма да стане. Какво съм бързил до момента? Все така да си. Трябва да спечелим все пак. Айде, падай върху него. Yes! Блъскаше ме толкова дълго, най-накрая ти го върнах. Гад. Лад биха мали, бе. Да, умря, аз губих. Започнаха да падат бързо вече, къс! Мале, става напечено. Все по-напечено. 4 човека от моят отбор са живи. Ни сме трима. Ти от кой си бе, крадец? Така и не разбрах. Бърпо. Окей. О, не. Оцелях. Сега вече ще се мре. Да знаеш, Турбо. Сега вече ще се мре. Така, хора, бъдете готови за нещо брутално. Опаля. Така. Ами аз оцелях. Yes. О, останахме само ние и още 2 отбора, които са по един човек. Добре. Не, колата ми не може да се качи! Човек, колата ми не можеше да се покачи по платформата. Не! Човек! Колата ми се запи! В тъпата платформа! Чакай. Тумо, как е? Наляво! Браво, надолу! Рип. Чакай, умря последен! Спечелихме! Yes! Браво, Тумо! Браво! Все, трябва да видиш. Не знам как спечелихме, наистина. Ако колата ми не се беше забила и го бях изкачил, щях да оцеля и аз. Ама... Другия път трябва да внимавам с бронята и да ня правя чак толкова ниска. Това хем помага за обръщане, хем обаче ти пречи за изкачване. Удари по този белия! Да. Тежко. Ох. Турбо, не стой много там. Казах ли ти да не стоиш там? Обаля. Айде! Вайпер е... Иванчо, удри! Той е белия, какво се крие? Чакай. Той ще прави някакви експерименти. Щях да се погреба сам за една бройка. Абе, Иван ще играе ли? Айде бе, моето момче! Блъснах го! Кажи ми, че той беше АФК. Не знам какво беше, обаче... Аз заради АФК ли умрях?
Сигурно. О, не, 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 не. Твърде много тавани падат. Тези розовите как хвърчат. Отново моят отбор е с 4 човека, обаче и розовите са. Айде, момчета. Вярвам във вас. Не ме предавайте. Опаля. Добре, за момент е лесно. Крадец, как умря? Бил мрах под платформа. И ти се водиш добър. Вижте Уайлда, вижте Уайлда. Не! Ей, Севаст! Мале, той се телепортва. Телепортва се. Трябва да стоя далеч от него. Твърде много ме повдига. Опа! А, останах сам тука. Yes! Играта ме обича. И аз те обичам, игра. Абе, той е нашия червения. Абе, защо всички се телепортват? Човек. Сега се много се портва. Всички се телепортваме. Стой, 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 стой. Не, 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 на тази, не на тази, не на тази. Yes, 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 yes. Аз и казах, това ми е любимия мод, няма да умирам. Абе, защо се телепортваме, бе? Какво става? Не, не, бъгнах, бъгнах. Умрях последен, умрях последен. Спечелихме ли? Yes! Мачкай! Мале, това днес беше наистина откачено. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да препляснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!